като отлитнал сливов цвят. Замаяна и премаляла, мълчи и се топи от глад. И в меки облаци завита се сгушва тихо и лежи. За слънцето, което скита луната, мисли и тъжи. Зарича се, че няма вече да се измъчва и ревнува, да наблюдава отдалече как то с всички се целува. Откъсва се и заминава. Решава пак да се завърне. Срамува се, но продължава. Не може гръб да му обърне. Луната слънцето обича. Луната други не поглежда. Тя е отчаяно момиче с прозрачна рокля от надежда. В 18.30 часа днес в София започва премиерата на Чисти стихотворения, новата книга на Мария Донева. Те двете, поетеса и книга, са гости първо при нас. Ще ни намерите по телефона 02-93-36-743 и 02-963-15-65. Линиите ще отворим във втория час от предаването. Skype, нощен хоризонт, изписано като една дума на латиница, или на страницата ни във Facebook. В предаването още този февруари се навършват 65 години от рождението на актьора Антони Генов. Днес обаче има друг повод да слушаме гласа му в запис от Златния фонд на радиото. Той е заради преждевременната кончина на един писател със световна слава, роден през 1884 година в Одеса. За него Деян Енев разказва. Първите си разкази публикува през 1916 година в ноемврийската книжка на списанието на Максим Горки «Летопис». Арестуван по обвинение за участие в контрареволюционна организация на 16 май 1939 година. Присъдата му е разстрел, произнесена на 26 януари 1940. Разстрелян на 27 на 46 години в сталинските зандани. Цялото творчество на този човек се побира в едно средно голямо томче. Всички разкази, очерци, киносценарии и пиеси, които е написал през недългия си живот. Може би се досетихте кой е този човек, кой е този писател, ако ли пък не. Останете с нас и след новините в 2 и ще чуете звукорежисьори Виолета Панова, Мартин Николов, музикален редактор е Веско Димитров, аз съм Кармен Манукян. Рано сутринта ще те пусна.
Цветовете в жълтите листа, други класове, чужди стихове. Знам, ще ти шептят, не е моят глас, уморен и ням. Не отивай там, не отивай там. Нека е кошмар този остър миг, хладното легло, болката без край. Аз ти нося дар, хайде, остани. Ако не за мен, то поне за тях. Тръгнеш ли сега? Тези аплодисменти посрещаме в студиото на Нощен хоризонт Мария Донева. Добре дошли. Добър вечер. Заедно с чисти стихотворения. А песента, която звуча, бе приятна изненада, надявам се. О, да. Наистина много се зарадвах да чуя гласа на Марина и музиката на Антони Дончев и на Венци.
Марина Господинова, те ни гостуваха заедно с Венцислав Благоев. Мисля, че е било 2011 година, един 23 февруари. Видях, същата година с вас сме се чували по телефона по повод предстоящо тогава през есента, но това е в миналото и да го оставим там. С Пантовки, чисти стихотворения, Мария Донева. Това разкажете, е чисто да. Новата ми книга, Хора. Искам да кажа нещо, не какво? Мога да се сдържа. Хора, аз съм в нощен хоризонт. Все едно съм в легенда влязла. Толкова пъти съм го слушала, а сега аз говоря и съм в целия ефир. Не мога да повярвам. Като приказка ми е това. А дали ще можем в ефира да осветим за слушателите, но с думи... Как е оформа на книгата? С думи в цветове, в аромати. Тази книга се нарича Чисти стихотворения и автор на корицата е Иво Рафаилов, един страхотен поет и дизайнер. На книгата има нарисувана една кутийка с формата на сърце, в която има думи, които са на хартийки написани Чисти стихотворения, Мария Донева, знака на издателство Женет 45. Цялата книга е почти бяла, много светличка. Според мен има мъничко какао вътре. Или като прекипялото мляко, да ни кажете онова стихотворение, дето то се надига, надига. О, трябва да го потърся. Като дебела балерина, която тръгва с бавна крачка, ръба на тенджерата мина без пяната си да умачка, надигна се на меки дипли и без да мисли, без да чака, с горещи нежен шепот кипна забравеното прясно мляко. Това знаете ли кога го писах? Сина ми беше абитуриент, сега пролетта. Събудихме се в деня на абитуриентския бал и се оказа, че не можем да му вържим връзката. И аз тръгнах с вратовръзката червена, не към центъра на града, към магазина, от който сме я купили, някой да ни я завържи. И то беше 24 май, балерини. Но вие двамата ли така? Той спи, аз като добра майка. Да. И познато. Имаше много балеринки по улиците и си мислех на какво ми приличат. И срещнах един на приятел и той ни върза връзката и аз, нали, я занесох с възел триумфално вкъщи и с стихотворение се върнах. Въобще е щастлив ден. Има едно от стихотворенията «Това и е територията. Кръг от разлята чаша». Кое беше това стихотворение? Една малка любов. Я? Една малка любов в леглото се сгушила. Лавандула цъфтяла и тя е подушила. Едно крайче от слънце като зъб се подавало. Какво беше? Румоляли щурци и почти се смърчавало. Любовта била радост, смях и жестове мили. Непризната все още от великите сили, а деня е бил кратък. Тя мълчала, притихнала, нещо се замечтала, нещо се поусмихнала, кръг от чаша разлята нейната територия. Тя си нямала още нито път, ни история, даже ясни желания не била си избрала. Тя била като капка, съвършена и цяла, една малка любов, кротка, с пръсти изтинали. Ще остане ли тук? Ще боли ли? Ще мине ли? Заради този кръг от чаша разлята нейната територия, това сърце, което вие казахте кутийка, на мен пък ми прилича и на онези. Имаше едно време или пластмасови, хайде да не са пластмасови, че то не е добър материал, но метална формичка за изрязване на корабийки, каквито само баба може да направи, поръсени с захар. Да, намазани отгоре, за да лъщят. О, да, о, да. Или пък може да прилича на тавичка с кори за баница. Въобще на хубави, вкусни неща. Освен това, не е затворено, ами е отворено и не е пълно, а можеш да взимаш и да даваш, както е с всички хубави сърца. Или пък някой вятър, тънък като лимон, не тънък, как беше? Хлада като лимон, като подухне и тези перченца, хартия вътре може и да хвъркнат някъде. Аз съм безкрайно признателна на Иво Рафаилов за идеята му и за тази деликатна картинка, която той е сложил върху моята книга, която подлежи на тълкувания и поне на мен ми се вижда много подходяща и много привлекателна. Наистина му благодаря. Ако него го попитаме, той най-вероятно не би се наел да разтълкува това, което самия е сътворил, но може би би се наел да каже за стихотворенията, които със сигурност е прочел, за да направи такава корица. Да го питаме ли? Сериозно? Какво сериозно? Ще го питаме сериозно, а той дали ще приеме въпроса сериозно е нещо съвсем различно. Ало? Ало? Здравейте!
Здравейте. О, добър вечер. Здравей, Мария. Иво Рафаилов, който по това време подозирам, че спи вече втори сън, но сега будува заради нас. Ами, ще се го продължа малко по-късно. Как ви хрумна корицата? Беше плод на умуване дълго? Как? Ами не, в интереснищната се получи много бързо и радостно тази корица. И всъщност много лесно, понеже стихотворенията на Мария са, как да кажа, начинът по който са направени с много сърце и топлота, дори в тъгата им, просто предположи този избор, който направих за корицата. Просто това е едно сърце, което съдържа чисти думи, които в книжката са се превърнали в стихотворение, са се потребители. Вие прочетохте книгата и след това, нали? Или? Да, разбира се. Аз, докато четях, понеже 3 дена четох, на Мария разказвах преди малко, даже преди часове четох на глас, бях умесила една милинка и реших, че ще чета на милинката, пък може да стане по-хубава. И наистина, трети ден правя милинка, трети ден подред, не знам защо. Стана прекрасна, мека като душица, както казват и отдолу и отгоре. Котарака единия спеше, а пък по едно време, като поглеждам тавата, онова се окукорило тестото, наднича да излезе, да прелее та така. А как? Аз за себе си ги слагам в отделни чекмеджета в главата нейните стихотворения от тази книга. Едни са много ароматни, са близо до люляци няма, но има алени макове, има искри, които се пръскат в птици, как беше. Има слънчогледи, като окършени свещи или счупени свещи. Има други, които са много тъжни и любовни такива, но пак не са някакви тягостни. Има и трети. За вас какви са тези стихотворения? И се опитах да си ги дефинирам за себе си и стигнах до едно определение, но се колебая между две думи, топла съпричастност или топло съучастие. И като че ли предпочитам повече съучастието, понеже съпричастността предполага някакво странично и все пак по-отдалечено наблюдение, което при Мария мисля, че не може да се каже, че стоя точно така нещата. Тя просто участва в всичко, което пише. При нея по много особен начин се получава едно препокриване между личността на автора и стихотворението, което е написал, което, разбира се, в повечето случаи не е никак задължително да се случва точно по този начин, но при нея е очарователно и веднага печели доверието на всеки, който чете нейно стихотворение. Ние така ще... Да. Да, затова предпочитам топлото съучастие. Да, топлото съучастие. Аз пък си мислех, че това в никакъв случай не е любов. Ние така малко шаблонно изтъркахме на рендето тази дума, на рендето на езика, но това, което има в нейната книга е обич. Тиха, топла обич навсякъде, защото любовта понякога е много горестна и много реже, така срязва, докато тук такова нещо няма. Вие, Мария, нещо да кажете? Аз се чувствам все едно, имам рожден ден, много засрамена и притеснена и отрупана с подаръци. Ви много благодаря за вниманието, което обръщате на моята книга. И аз, Иво, благодаря. С закъснение честита национална литературна награда Памет, нали? Ами, да. Да. Но това беше отдавна. Отдавна. 2014 година. Ей, къде е опашката и още тук мърда. Благодаря. Спокойна нощ. Ние сега, Мария, да ни кажете стихотворение, подходящо като за финал на този разговор, за да слушаме музика. Аз наистина се смутих, защото имам много голям респект към Иво Рафаилов и съм много изненадана. Няма само аз да преглъщам, като си откривам предаването заради това, че гърлото не е както трябва. Може ли да е неподходящо за момента? Може. Даже желателно.
уютно, топло кафене. Тук вътре няма никой. По тротуара оживен приятели се викат. Последно слънце. Затова навън е олелия. Болите кръст, душа, глава и в тъмното се криеш. Безлюдно, тихо, само ти. Невидимо зад бара домашен дух кафе върти през облаци от пара, престъпиш лище си отвъд при другите. Обаче ти много дълго беше твърд и вече ти се плаче. С пръст изписваш ероглиф в захарта по плота. Възможно ли е да си жив и да не си самотен? Ние сега музика ще слушаме, но преди това виждам, че Никола Вълчанов ни е писал в Skype следното. Името Мария Донева чух за първи път, когато бях в четвърти клас на музикалното училище в Стара Загора през 1989 година. Стихотворението, което тогава видях от една книжка, започваше, цитирам по памет, «Небето е притворило очи, денят към него е протегнал длани». Тогава прохождах като композитор и не се знаеше каква риба ще излезе от мен, но стихотворението много ме впечатли, още повече, че ми беше казано, че авторката е 15 годишна. Ако е същата авторка, много се радвам, че продължава да твори. Ако ли пък не, да е жива и здрава. А стихотворението, с което започнахте предаването, е изключително музикално и бих желал да го имам. Невероятно е за хорова песен. Ако уважаемата поетеса е съгласна да ми го прати, за да го озвуча за хор, имейла ми е... Еди, кой си? Така. Съгласна е, съгласна е. Много лесно. Ами да. Небето е притворило очи, деня към него е протегнал длани, пчелите, малки пещи, звезди потъват в маковете като франи. Така започваше това. А после? Аде? Някъде четох, че Мария Донева, за да усети стихотворението, да каже да, ще живееш ти, ги чете на глас. Казва ги на глас. По-скоро бих казала, че ако не го запомня, говори, значи ги. Не става. Да, така ли? Ако е хубаво, ще го запомня. Ако не, значи нещо не е добре. Музика да слушаме.
15 минути. Сред виелици люди вече път си пробива. За червена красива пива чай в кафенето. По-затоплена ето приближава към къщ. С любопитство поглежда, ах чудесно изглежда. Весела и ущива, без причина щастлива. С крак и гриво ще тропне и вратата ще хлопне. Тайна тя ще ти каже нещо хубаво даже. Сигурно ще се случи, първи ти ще научиш. Пролета наближава и света заслужава да подскочиш, да кихнеш, просто да се усмихнеш. Любов, любов, настоява капчук. Пролета идва тука, стига спа, време няма. Както си побежала, телефона вдигни си. На кого избери си и предай новината. Щом измием стъклата, щом отметнем завивки, щом си сложим усмивки, пролета идва вкъщи. Без звук, без глас, щом влезе у вас, за миг в покой, светът става твой. Като капка вода, като шал в студа, като час, като ден, като остров зелен. И вечера навън, и целувки, и смях, и следобеден сън, дълга партия шах. Се върти и владееш света, точно ти, точно ти. Тик-так, тик-так, настоява капчук. Пролета ще е тук след 15 минути. Малко вятър от юг, малко страх, малко смях. Пролета идва тук със единствен замах. И водите текат и светът се върти и владееш света, точно ти, точно ти. Което пропуснахме преди малко да кажем с Мария Донева е, че текста и на предишната българския текст и тази в частта с българските думи е нейн, са нейни. И че март месец се навършват 5 години от какво? От първия концерт, който направихме заедно, това е един проект, който сме нарекли JAP, Jazz and Poetry, Jazz и поезия. Световни стандарти, които Марина Господинова, Антони Дончев и Венци Благоев изпълняват с оригинални български текстове, които аз пиша за този проект и правим концерти на живо. Аз участвам. Как? Ами, говоря между песните, какво? Разказвам ето истории. Ето сега две песни минаха. Каква история може да се разкаже тук? Ами, казвам стихотворения. Казвам стихотворения не само мои, ами любими стихотворения български, от български и от други автори, защото мисля, че животът е по-хубав, когато в него има повече поезия и когато има възможност да се... да звучи красиво слово, е хубаво това да става. Вие от Стара Загора до София преди няколко часа как дойдохте? Прелетяхте пеш или какво? Автобус дойдох. Обикновено пътувам с БДЖ и душата ми принадлежи на БДЖ, обаче трябваше да отида сутринта на работа в Раднево, да се върна бързо и така. За Раднево по-късно да ни разкажете, да? А пък това прилитане пеш, защото разсънен градът наднича и чуди ти се какво си дете, момиче, сънувано същество. Това е Мария Донева, шести стихотворения, представянето в София. То друга да имаш ли представяне? Книжката наистина е съвсем новичка, излезе преди Коледа и направих едно представяне в Стара Загора.
Това е втората ми среща на живо с публика до вечера в книжарница Гринович на Витушка. Предстои да пътувам до Пловдив, а също и до едно село Житница, където има много живо читалище и съм поканена и с удоволствие ще отида да се запозная там с хората. Момиче! Знаете ли, аз си представям, че това момиче е една писателка от Пловдив, Ина Иванова, която ми е приятелка и аз много я обичам. Освен това, тя има съвсем нова книга. През декември излезе с разкази. Аз още не съм ги чела. Летящия акордеон, но съм сигурна, че ще бъдат много хубави. И си я представям точно така. Какви са ти ситни стъпките по този неравен лед? Листата настръхват в пъпките, в чая въздъхва мед, страхите с бели шалове започват да се топят и котките се търкалят в любов на самия път. А ти си вървиш с потропване за щастие на леда и шиите си изопват и с погледите следят дърветата, светофарите, прозорците с нежен скреж и твоите стъпки парят, когато прилиташ пеш, разсънен, града над нича и чудите се. Какво, какво си дете, момиче, сънувано същество? Хайде сега на девета страница, баклавата се пече и уха е надалеч. Спеше си като мече, но сега си буден вече. Вечерта блести с очи и сред аромати плува. Много сладко си личи, смееш се и ми хитруваш. Сънен бос си дотърчал и приличаш на момченце. Много ли си огладнял? Ще опиташ ли парченце? До прозореца стоим, вън луна като тава, тънък вятър, лед и дим. Тихо, запомни това. Малкото джудженце. Страшен сън сънува. Няма си местенце и не съществува. В шума безмислен тънък смях се носи. Ти си бил измислен, хайде без въпроси. Всичко е измама, о, джудженце младо, и снежанка няма, и си нямаш дядо, ледено кристалче, минато си отия, виквай да заплачеш, хуквай да се скриеш. Към нощта голяма, то надигна чело. Може да ме няма, но поне съм смело. С паника до тука, аз какво се чудя, ще се фрасна с чука и ще се събудя. Мрака се избистри и страха избяга. Който ме измисли, той ще ми помага. Какво е това? Това е една играчка, която Кармен Монокян държи в своята дясна ръка. А тя откъде се взе? От мен. Тя е момче, но защо е розово? Ами, аз правя играчки, защото имам свободно време, което предпочитам да се запълва с шарени, меки, усмихнати неща. И това са играчките, които шия, за да има какво да подарявам на хубавите водещи по радиото. Прекрасен, малък. Ех, имаше тук едно хранениче, галениче, безпризорно духче. Къде е то? Към края. На него прилича. А, да, точно тази Ина, която споменавам за втори път, надявам се, че спи в момента и сънува хубави неща. 55-та? Тя ме пита, добре бе, защо всичките играчки, които шиеш, са момчета? Аз ги шия от чорапи и ги пълня с, да, вата за възглавници. Да, сръце в джубовете. И тя ми вика, защо шиеш само момчета? Официалният отговор е, че защото имам син и правя момчета, това правя аз. А другото е, че мога да взема един чорап и от него да направя мъж. Да. И ето го доказателството. Да. Хранениче, галениче, откъде се връщаш? Аз се знам, че няма начин да те взема вкъщи, но когато тук наминеш, всичко ми просветва. Дим полегнал до комина, акробат на летва, дрямка скок, телце пружинка, пухче в хръсталака. Ти допусна с теб да свикна. И сега те чакам. Облак сянката си сваля в топлата градина. Идваш, за да те погаля и да си почина. Важно се разхождаш, тичаш, мъркаш неуморно. Храненице, галенице, духче безпризорно. Мария Донева е това. Днес повода за срещата е представянето на чисти стихотворения от 18:30 часа днес в книжарница Гринович на булевард Витуша. Влиза се от две места. Вие от кое място ще влезете? От главния вход, не знам. Кой е главният вход? От малката уличка или от голямата уличка? Ами аз съм влизала само от към Витушка.
и мисля да отида по-рано, защото очаквам да видя приятели, включително приятели, които ще срещна за първи път, защото, да речем, сме си писали във Фейсбук. Аз мисля, че ако влезете от към Солунска, би могло, нищо, че някой ще каже, о, това е невъзможно, да се надигнете на едни стъклени кокили и да погледнете Витоша. Дали е там? Ми така ще направя. Да, добре. Аз ще съм някъде на ъгъл, за да удостоверя дали наистина. Музика сега и след новините в един, а междувременно по скайп Мария Христова ни е написала: Боже, какво е това очарование като детска ръчица? Може ли малко информация? Уточнете за каква информация питате и може би ще ви я дадем, даже със сигурност, нали? Защо не? Да. Never thought I would, never wanted to. Never learned how, as others do. It wasn't me who'd sigh, wasn't me who'd ask. Isn't me who writes this madman's task. Maybe that is the way of all things, the way that a glance carries romance on the quiet of strings, the way that you dance, that you sing. Maybe that is the way of all things. It's someone else's night, someone else's air, someone else's right, someone else's prayer. I hear a whisper close, hold myself away. And when I speak a name, it's what I'd never say. Maybe that is the way. Must go. Maybe better we never know. Maybe that. Horizont. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life you were only waiting for this moment to arise. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see all your life. You were only waiting for
this moment to be free. Blackbird, fly. Здравейте в тази късна нощ. Предаването ви е много приятно за слушане. Поздравявам ви от Павел Апостолов. Това по скайп. Камен Събев, като две момичета, излезе от приказка сте направо. До сега не бях чувал как говори Мария Донева, ама е точно тъй. Оказва се не само писането, но и четенето й се отдава. И ако не е записвала до сега драматизация, да опита и това. Много мило, благодаря ви. А това са с драматизациите, след малко за държавния. Но по този повод театр. Да кажа, четох за една инициатива, в която може да се включи всеки в помощ на Съюза на слепите. Можем да запишем любими произведения, тъй като не е с комерциална цел, мисля, че няма да има проблем човек да си запише приказка, стихотворение, разказ, за колкото търпение има. Това е нещо красиво и полезно, мисля, че е много хубаво. Днес е представянето на книгата «Чисти стихотворения» от Мария Донева в 18.30 часа в книжарница Гринуич в София. Видях във Фейсбук, мнозина са поканени и мнозина ще дойдат, поне тези, които са потвърдили. И сред тях познати и непознати. Николай Милчев, дали познавате? О, разбира се, че познавам Николай Милчев. Дори и наживо съм го срещала. Освен това, чета с голямо удоволствие неговата поезия, която прелива от красота. Много обичам. Да, наживо казвате сте го срещала. А сега, ако го срещнем наживо по телефона, какво би било в 1:10? Удивително и много късно. Удивително и много късно се срещаме с поета Николай Милчев. Ало? Ало? Привет! Привет! Здравейте! Добър вечер! Здравей! Здравей! Аз слушам от начало предаването и много ми хареса това, че ви наричат двете момичета. И като знам какви красиви снежинки валят, си мисля за тия две снежинки, които вероятно падат и си мислят за вас също. Използвам възможността да поздравя Мария с излизането на нейните чисти стихотворения, с факта, че утре в София ще има премиера, и съм си намислил да ѝ кажа нещо още преди даже да има каквито и да е въпроси. Мария, скъпа, ти вървиш по много тънък лед и той се нарича леда на възможността характера да създава стил на писане и стил на живот. Това се прощава много трудно и в нашите географски ширини, ние, които те обичаме и ценим и ти се радваме, същевременно и сме разтревожени от факта, че има вероятност някаква този стил, този неподправен детски говор, с който ти пишеш, защото аз мисля, че ти пишеш и с говора си. Тази поезия на една красива малка гъба, тази поезия на една лака човек, педя талант, са много ценни и аз много се надявам всичко това да продължи.
Николай Милчев каза, аз имам нещо да кажа, съм намислил дори и без да има въпрос. Аз пък си помислих, че въпрос да се зададе към Николай Милчев и да се опиташ да го настроиш като скамертон на някаква честота е невъзможно, защото той ще трепти със своя си честота. И за това въпроси не съм намислила. Знам, че Николай Милчев не е чел новата книга с поезия на Мария Донева, но е чел предишни нейни. Да. Предишните нейни пак ли така са? Не само, че съм чел много от предишните книги, а си спомням как през 2009 година в фоайето на Народната библиотека аз казах няколко думи за китовете, прикопване на смисъла на Мария Донева. Нямам много така релефни спомени от всичко това, което казах, но накрая свършваше нещо, че в големия океан, океана, който обхваща планетата ни и океана, който обхваща нашите души, съществуват едни много специални бозайници, китове, които си говорят от един за другия край на океана. И казах, че възможността да се чуваме и да си говорим и от другия край на океана по различни начини е безкрайно важно. И понеже стана дума и за Софийската и премиера, и аз чух, Кармен, това, което каза ти, как с едни прозрачни, да ги наречем, сребърни кокили може да се види Витоша от към Солунска. Аз като пожелавам на тази Софийска премиера наистина голям успех, който не се съмнявам, от Солунска може да се види на изток дома на Атанас Далчев, малко след по-на изток от Атанас Далчев да се види дома на Иван Методиев, на запад да се види Яворов, дните, в които е бил той към края на живота си там, и след като се огледат тези литературни топоси и знаци, наистина да се влезе в Винович и да се попадне в един свят на Мария Донева, свят, който е свързан с детето в човека, с неотиващото си дете, с начина да се пише звънко, кристално, да се пише като че ли на шега. А понеже аз съм живял и живея в такива светове, знам колко трудно е това. Това е най-трудно. Сега Мария Донева има думата. Не знам какво да кажа. Аз съм много развълнувана от това съучастие. И много благодаря наистина въобще, че се чуваме. И за топлите Мария, думи. Мария, аз също ти благодаря и искам накрая да ти кажа, гледай на Софийското представяне само като на представяне, което е малко по-далече от Житница. Житница представянето е най-важно. Стара Загора е най-важно. Просто София и Пловдив са на друго място. Те са много важни, но в тях, аз го усещам и го казвам с болка, онова трептение на поезията вече се отива. Гледай Житница. О, не, аз ще срещна хора, които държат точно на стихотворенията и на красивото. И не защото са в София, а защото са добри и сладки хора. Казвам го така, за да не... да няма да смисля. Ами аз имам щастието да живея в Стара Загора, която е много по-уютна и по-тиха и ми е по мярка като размери, като въздух и като преживявания. Така че... тя е жълта и през зимата от липите. Там цъфтят бели липите. За мен София е място да си видя приятелите и да им дам да ме напрегръщат и после да се върна в Стара Загора. Благодаря за този разговор между двамата на Николай Милчев, поета Николай Милчев. Благодаря. Аз благодаря, желая успех. Благодаря наистина много. Като каза той, жълто-жълти плочи под липите прецъфтели, плочките са пожълтели. О, това не го знам съвсем добре. 48 страница. Въздухът е като чай. Чувство за тъга и край. Топло, сладко и протяжно. Под езика ми е влажно и солено и горещо. Искам да си спомня нещо. Да завяхна като рана. Нещо сигурно да хвана. Някак нещо да направя, да се спра, да се избавя, да забравя всеки страх. Под липите цвят и прах. А може ли сега ябълката?
Защо? Не се ли страхуваш за своите тънички клони? Как можеш да мислиш за всяко листо без тъга? Защо ги извайваш, щом знаеш, че ще се отронят? С какви си ли зрееш? Аз просто живея сега. Какво ти е сигурно? Спира дори светлината. И кой те обича? Смиловки по-леки от пух. Пълзи старостта и прониква, дълбая кората. Но хубави песни, как кацат поклоните, чух. Наглеждах гнезда и си чуквахме среща с кълвача. Той знаеше как да накара света да кънти. Но нямаш ли нужда да мислиш, да имаш, да значиш, защо съществуваш? Защо ли? Не знам. Ами ти? А знаете ли, в къщата музей Геомиле в Стара Загора трябва да има един дъб? Има. Докладенец. Да, и след като прочетох романа Една и съща нощ на Христо Карастоянов, разбрах каква е точно историята на този дъб. Това е една книга, която горещо препоръчвам, защото много може да се научи от нея и за историята, и за... И каква е историята? Историята на... за онези години и за съдбата както на гениалния Геомилев, така и на Христо Шейтанов, един български анархист, за който аз не знаех нищо. Ама примерно историята за дъба е, че тези дъбчета са били посадения от Геомилев и от неговия брат. Може ли да чуем Леда Милева как го разказва? Да. Хайде. Всеки жилът ми напомня за това как е построен величественият дъб, който расте в двора на къща музей Геомилев в Стара Загора до, както казахте, до кладеница. В един есенен ден дядо Милю, бащата на баща ми, един истински възрожденец, учител, след това книжар, книгоиздател, едно издателство Везни, което той създава и което е паметно и до днес, много обичал да води децата си на разходка в неделен ден и така двамата му синове, първородните му деца, събрали няколко жълъди край гарата, а той им казал, че от това малко жълъдче порасва най-величественото дърво, което може да живее и 1000 години. И наистина двете момчета посадили няколко жълъдчета, те пораснали, но само едно посадено от по-големия, от моя баща Георги, после станал известният писател Геомилев, пораснало. Децата поливали, окупавали дъбчето и той сега радва всички, които отиват в къща музея Геомилев или минават през тази част на Стара Загора. Ето така, нали? О, да. Чухте ли, чухте ли? Музика да слушаме и след това да четем пак, да? Винаги. Time's a gun for us.
honest men, and sometimes far too long for snakes in my shoes. Walking sleep and my youth are praying to keep heaven sent hell away. No one sings like you anymore. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come? Black hole sun, won't you come, Мария Донева гостуваше с стихотворение часове преди премиерата в книжарница Гринуич в София в 18.30 часа днес. 02-93-36-743, 02-963-15-65, Skype Нощен Хоризонт или страницата ни във Facebook. Ало! Добра нощ! Добра! Обаждам ви се от Пловдив. Направихте ме много щастлива. Разговора, който слушам от поне 40-50 минути, от тогава съм на вашата вълна, ми звучи като чороликане между две птичета. Толкова ме заплини. Докато течеше музиката, изтичах да видя в интернет Мария Донева, прекрасна млада дама с такова детско глъсче, с такова невероятно излъчване, водещата също. Нямате си представа какво очарование за мен този нощен разговор. Толкова съм щастлива, че имам възможност да общувам с Мария Донева и ще моля да поясни кога ще присъства в Пловдив, за да мога да посетя представенето на нейните чисти стихотворения. Представенето в Пловдив е планирано за седмицата след 14 февруари. Обаче, кога точно още планираме?
А може да се разбере как от страницата? От блога, в който пиша постоянно, madoneva.com, от Фейсбук, от страницата на издателство Жене 45, с което имам честа да работя за пореден път в Пловдив. Вие сте много мила и толкова се радвам, че се чувствате добре с нас и ние с вас. Да си представя, разбирате ли, след като чувам вашия разговор и вашите стихове, вие го правите по такъв невероятен, магичен начин, че аз нямам самочувствието да говоря дълго. Ще се радвам да слушам вашия глас и вашите стихове, да съпреживявам това, което буквално като картина оживява пред мен. Нямате идея какво въздействие. Невероятно сте. Благодаря, че ви има на този свят. Това е толкова окуражително. Аз така имам нужда от малко помощ и от малко кураж за премиерата до вечера, но просто се чувствам запълнена с топлина от цялото това внимание и за мен това е голяма нощ, наистина. Благодаря. Невероятно си, Мария. Няма ти представа, аз съм възрастна дама, но просто звучението на вашия прекрасен глас, водещата ви партнира по такъв мил начин, в пълна хармония с вас. Много ви благодаря и на двете. Успех ви желая. Ще ви чакам в Пловдив. Съвсем скоро. И ние ви благодарим. Телефонните линии продължават да бъдат отворени, Skype Нощен хоризонт или на страницата ни във Facebook, дето можете да видите как изглежда стихосбирката Корицата на Иво Рафаилов, дето можете да видите как изглежда и Мария Донева. Снимката е направена от Ренета Кирилова, която живее в Стара Загора, фотографка е и поетеса, и ми е направи много хубава снимка. Аз не съм толкова хубава, обаче на тая снимка... Хайде да чуем кой звъни по телефона. Ало? Добра нощ, госпожо Манукян. Добра нощ и на вашата страхотна гостенка. Казвам се Теодор Тодоров, на 24 години, от град Хасково. Нямате си представа колко позитивно, колко зареждащо, колко вълнуващо, колко хубаво и колко летейки в нощта съм тази вечер с вашата страхотна компания. Не бях чувал за госпожа Донева до този нощен хоризонт. Или ако трябва да бъда честен, до момента, в който във Фейсбук, в вашата Фейсбук страница, видях, че тя ще е ефирен гост, ваш и мой тази нощ. Възхитен съм от стихотворенията, които слушам в ефир. Разбира се, възхитен съм и от това, което зърнах с едно око в интернет пространството за нея. Искам да ви пожелая много успех с този страхотен глас, който има, освен че ме зарежда, тя ме кара постоянно да се усмихвам. Този нощен хоризонт безспорно ще го запомни и ще го слушам отново и отново в интернет. Искам да попитам, тя, тъй като ме позната като име, имала ли участие на конкурсите за дебют на литература в Хасково, които се провеждат всяка година Южна пролет? Не, когато излезе първата ми книга, не знам, никой не ми каза, не знаех кога да питам. Бях чувала за този конкурс. Той е много славен и значим конкурс и е нещо много така с тежест в биографията на всеки един автор. Обаче такава награда нямам. А вече е късно. Не можеш да имаш награда за дебютна книга. Също не можеш да си направиш хубави детски снимки, когато вече си пораснал. Има необратими неща. Напротив, когато човек носи в сърцето си такъв положителен заряд и когато детското винаги е в него и на 100 години ще изглежда като вас, все така млад и вечно на 18, както вас и както госпожа Манукян. Това е момче, което ни слуша от колко години? Аз си спомням, 17 годишен беше, когато... Точно така, дълги години съм на вълните на хоризонта. Колко хубаво. И това ме зарежда. Вярвате ли ми, особено вашите предавания, госпожа Манукян, ги слушам не само с интерес, те не ми дават покой да заспя. Значи не музика, не да пусна някои диски или нещо от интернет, толкова позитивно, хубаво, че ви има зареждащо. И така ви пожелавам, 30 години скоро направихте в ефира на БНР, още дълги години да сме живи и здрави и вие, и ние, всички страхотни и прекрасни слушатели на нощния блок. Благодарим от сърце, а пък като не можем да спим, да вземем да се съберем и да застанем под звездите, всички ние, които не можем да спим след предаване Нощен хоризонт, под звездите с, как беше, с наметки от индиго.
Или от мастило? Да, звездите Карулец на метки от мастило. Обаче вие знаете ли, че в София вали? Видях първия си сняг за тази зима. Да, Стара Загора няма. В Стара Загора е друга България. Имаме си бонусиния тук. Да, ама това... Аз да не се пиша Софиянка, защото съм бургазлийка, да. В Стара Загора е толкова уютно, меко, прегръщащо. Много хубав град си имаме ние. Заради Липитето и заради правите улици. Някой пак по телефона звъни. Ало? Добра нощ. Добра. Андрей Василев от Варна. О, здравейте. Здравейте. Слушам вас и гостенката ви благоговейно. Прекрасно ми е и възблагодаря. Всичко ви добро. И на вас, инженер Андрей Василев е корабен инженер. Знам аз. Много неща знам. Хайде да ни прочетете нещо. Заслужена умора по клепките тегали. Сънят ще дойде скоро. Мечтаеш ли? Заспали? Звездите караулят с наметки от мастило. Луна с цвят на дюля. Тъга с прибрано жило. Гнезда уютно скрити сред сенките грамадни. Прозорците отвити. Завесите прохладни безшумно се полюшват. И както си мечтаеш, сънят до теб се сгушва, за да го приласкаеш. Градинарство. Как се гледат думи? Вземаш букви. Правиш думи. А на коя страница го четеш? 38. Аз до тук всичко знаех на изуст и сега да се издам. Вземаш букви. Правиш думи. Нека място помежду им има. После там се слага топла светлина и влага. Между буквите поникват живи стръкчета. Надникват? Всяка дума е саксия. После се присаждат тия думи в редове. Направо вътре в почвата корава на очудената мисъл. И ако добре си писал, думите се вкореняват. Храбро се раззеленяват. От филизите на боли в ума настъпва пролет. Тръгват сокове потайни, пламват цветове незнайни. И на краските в пожара, и на ласките в нектара, като нарове се пукват думи с зърна от букви. Ето това, което цитираха, ма не точно по памет, се разпада на искри от птици. На следваща страница. Маковете тичат след колата с алени и сплезени езици. Лумналото ароматно лято се разпада на искри от птици, на пера от огън, на жарава, на възторг, на радост, на красиво. Пътят се извива, притъмнява, ние се топим и си отиваме. Прехласната по тези стихотворения, не пропуснах да питам важно. А важното беше, връщам се на записа с гласа на Леда Милева, той от 2008 година, тогава беше 1 ноември, едно предаване, в което гостуват тя, професор Иван Черноземски и професор Николай Овчаров. Но това не е същественото в случая. Трябваше да питам този запис да ни насочи към драматичния театър в Стара Загора, дето Мария Донева е драматург. Какво поставяте там, с кого? В момента в драматичния театър Гео Милев има един доста широк репертуар, който включва и българска класика, и такива ситуационни комедии, като Слънчево с грамотевици на Кен Лудвиг и Делавера за леваци. При нас поставя професор Андрей Аврамов и Валин Димитров от нашия театър поставя Обена, която се играе. Христофор Нетков постави Световъртеж. Аз още съм така леко опиянена и да стъпвам по земята, защото имах възможността миналата седмица мъничко да помогна в работата по бъдещия ни спектакъл Госпожа министершата на Нушич, който ще бъде поставен от Йосиф Сърчаджиев. Въобще знам, че едновременно на голяма сцена се в момента се репетира Казаларската царица, Бина Харалампиева я поставя, а пък на камерна сцена Светла Тодорова репетира Крадеца на праскови. Въобще ние работим страшно много, но това май е единственият начин да живее театъра. Като играят актьорите и поставят режисьорите и публиката, идва и намира нещо за себе си в целия този доста широк портфел от
доста заглавия. А пътуванията до Раднево с какво са свързани? В Раднево е най-голямата психиатрична болница в България, държавна психиатрична болница доктор Георги Кисьов. И там от повече от 40 години има програма за арт-терапия и има театър, в който като актьори се изявяват пациенти на болницата с различни психични заболявания и зависимости. И аз вече повече от 7 години имам честта и щастието да работя там, като режисьор и като сценограф и като дърводелец и като всичко, което е необходимо, за да се реализират постановките. Играем, поставяме само комедии, защото от това имаме нужда. Трагедиите ни идват в повече. Всеки от нас носи трагедии в живота си. А пък целта на този театър е да разведрява хората и по време на целия репетиционен процес и после публиката, която е играем за останалите пациенти на болницата. В театъра са ангажирани около между 10 и 20 човека, зависи от спектакъла, а пък болницата има 500 легла. И след това, значи ние в момента репетираме... Ох, Божичко, забравих си заглавието. Шантави пари на Рей Куни. На 11 февруари предстои да имаме премиера в Раднево и на 25-ти ще бъдем на турне в Стара Загора. За пореден път ще ни приюти регионалната библиотека Захари и Княжески. Играем със свободен вход и аз се чувствам страшно признателна на всички хора, които идват за да гледат нашите спектакли, които от техническа гледна точка са много далеч от съвършенството, но са репетирани и се играят с толкова ентусиазъм, желание, старание, любов, че за мен това е един културен феномен, който няма сравнение. Защото актьорите наистина влагат цялата си душа в спектаклите. Те не са професионални актьори, но за тях това е единствения и най-добрия път извън болницата, а и извън болестта. Театъра или рисуването, защото имаме и ателие за художници и за приложни изкуства, те... да нарисуваш една картина няма да ти излекува нито за бобола, нито никоя друга болест. Обаче ти помага да забравиш и срама от болестите, защото в нашето общество е срамно да си психично болен. И всичките загуби и нещастия, които ти е донесла болестта и въобще живота. И да бъдеш някой друг по-красив, по-добър, по-силен, по-смел, по-щастлив. Това е най-смисленото нещо, което някога съм работила. Мисля, че е страшно хубаво, че в тази болница има възможност хората да се изявяват и по такъв начин. И това подобрява и болничната среда, и един пример за човечно отношение към болните хора, защото болестта затваря много врати. Просто пропадат всички възможности. Човек си губи професията, семейството, всичко, което е имал, децата, мечтите си. А пък в театъра, поне за мъничко, той може да ги преживее отново, да посегне, да ги докосне. Това е нещо, което за мен е наистина голяма чест, че мога да бъда част от това. Хората те гледат. Трябва да внимаваш. При кого отиваш, откъде минаваш. Трябва да изглеждаш плосък и прозрачен. Думи ако казваш, нищо да не значат. Криеш ли загадка, свършено е с тебе. Ще те хапнат сладко, после ще разтребят. Трябва да запазиш радостта си скрита. Да не я полазят, за да я опитат. Да не я размътят, да не я омачкат. Да не я настъпят с безгрижна крачка. Но ако трепериш, как ще се умееш радост да намериш? В радост да живееш. Мария Донева гостува на Нощен хоризонт с чисти стихотворения, един слушател и след това музика. Ало! Добра нощ. Добра. Поздрав на вас от Разградско. Поздрав и на вас от София.
Да, благодарим, Ненадо. Много хубаво, приятно културно предаване. Много хубаво го водите, няма проблем. Само един поздрав към вас, към всички от България и към всички, които са извън България, които се намират с песента Облаче ли бяло да бъде. И за нас всичките да звучи. Просто за повече настроенията. Благодаря ви за обаждането, за поздрава, но освен да я изпеем в студиото, в момента няма как да я пуснем, да я намерим. А пък това може би не е за предпочитане да пеем в студиото. Аз не бива, не. Очаровахме хората как. И сега просто не. Да. Не е хуманно. Да заредим музика такава, каквато музикалният редактор е предвидил, и да слушаме. When you wish upon a star, makes no difference who you are, anything your heart desires can come to you. Your heart is in your dreams. No request is too extreme. When you wish upon a star, as dreamers do. Dreams come true.
Вие слушате Нощен хоризонт. 2:15 минути до края на срещата с Мария Донева и Чисти стихотворения, но още на живо също премиерата днес в 18:30 в книжарница Гринуич в София на булевард Витоша или пък от улица Солунска. Кой откъдето реши, оттам може да влезе. Приближава все повече часа на премиерата и аз започвам все повече да се вълнувам, но знам, че там ще има хора, които ще ми се усмихват и ще взема спокойствие от тях. Преди аз помолих Мария да чете нейни стихотворения, но преди това по скайп Цветан Цветков от Щатите. Добра нощ, толкова мили, определено на място и без окраска думи се казаха, че просто аз без да ги повтарям и плагиатствам ги потвърждавам едно. Една отново неповторима и пълна с хубава поезия нощ. Благодаря от сърце, успех на представянето на стихосбирката и нека прегръдките на истинските приятели дълго-дълго да ви топлят, Мария. О, колко хубаво, благодаря. А пък, тук пък сега от Франция, от Париж, Гиника Георгиева. Привет! Ангелчета с пърхащи глашета, прекрасни сте. Цитат, готова съм за 2015. Мария Донева е готова за какво? Това наистина и аз го четох. Къде, в блог или някъде? Да, или в Фейсбук? Да. О, очаквам през 2015 година да напиша някакви хубави неща, макар че не знам дали и през 2015 ще имам нова книга, както в последните години. Очаквам да работя с моите колеги в Раднево. А сега от март месец ще стартира един литературен клуб за средношколци в Стара Загора, който аз ще водя, за момчета и момичета, които пишат стихове. Аз самата съм ходила на такива кръжоци и мисля, че това е нещо много хубаво и е необходимо. И с голяма надежда очаквам да се срещна с тези деца и заедно да научим разни нови неща за четенето и за писането. Особено за четенето. Очаквам детето ми да е все по-добре, родителите ми да са здрави и всички ние някак да намерим покой, да се успокоим, да очакваме хубави неща, те да се сбъдват. Нека, дано, хайде. А сега стихове. Тази зима е Рим. Тази пролет е варварин. С теб стоим и мълчим и не смеем да вярваме. Вън провикват се славе и дъждът се излива. Аз не знам и наява ли ти се виждам красива. Пролетта се е втурнала и така ни се иска да сме млади и влюбени, да сме тихи и близки. Безпосочен и пламенен разпознавам купнежа. Капка дъжд върху рамото може да ме разнежи. Полъх лек по лицето ти може да те събуди и желание, ето те. А стоим и се чудим, като в математика за деца побелели се събираме някак си в идващите недели, умножаваме някак си идващите години. Ако още почакаме, този миг ще отмине. И докато стоим, и защото не вярваме, с теб сами сме си Рим и сами сме си варвари. Ето го стихотворението за варварите. Благодарност за пъстрото, звънкото, росното, с което ни поръсихте с първите си стъпки таз нощният ефир. Буди в очите виждането, че светът е още по-добър. С пожеланието да не заспива, дунавски поздрави, сърдечни и нека изкряжда е денят. Камен, отново. Камен Събев по скайп. Голям мрак имам да го кажа това стихотворение. Кое? За ох, колко съм болен. То не е от тази стихосбирка. Как не може? Обаче добре, не спира да съществува. И някак си е много уместно.
И освен това, то е стихотворение с полезни съвети. То така се казва. Хайде, как се боледува най-добре? Хайде, да го чуем тогава. О, колко съм болен! О, колко съм жален! О, как ми е нужно да бъда погален, да бъда похвален, да бъда поглезен с кафе и с целувка по топлия глезен. Защото, когато човек боледува, е важно, че друг там човек съществува и своето болно любимо прегръща. И с портокали, и с мляко се връща, с дрехи студени, с дъх на снежинки, и готви, и прави дори палачинки. И е търпелив. И обича с тебе, дори ако ти си ревлив като бебе. Но той те понася, защото те носи в сърцето си. И ти задава въпроси, а после те слуша. С теб разговаря. Когато заспиш, той вратата затваря, но толкова тихичко, толкова леко, че тебе ти иде да викнеш: човеко, върни се, че искам да си те прегърна. И утре за всичко това ще ти върна. И аз ще те глезя. И ще те завивам. Но утре, защото в момента заспивам и вече съм другата, вече крутувам. И ти обещавам, че ще те сънувам. И тихо заспиваш, щастлив и доволен, пък даже и да си за мъничко болен. Мария Донева, със стихотворение, което не е в стихосбирката, и все пак за финал, дали може това довиждане тук на 56-та страница? Книгата Чисти стихотворения, всъщност, както и всичките ми книги, които съм написала досега, е един поклон към Валери Петров, който си е моя поет, когато аз обичам с цялото си сърце, и загубата му беше нещо, което много ме боли. Никога не съм го срещала лично, не го познавам, но много тъгувам. И има едно такова стихотворение в тази книга. Аз очаквах всеки нов том Валериев Петров. Щом излезе, го купувах. Щом го вземех, го празнувах. Той ми даваше надежда, че умът не се разрежда. Че и в късните години в умствените ни градини може да се ражда плод. Че полезният живот продължава и при вечер. Светло-жълта книга вече знам ли ще ли да излезе. Светло-жълтото залезе. Може би една последна. Странно ми е да погледна и да знам, че на лавицата вече крайна е редицата. И че авторът не диша. И сега това ви пиша и съм сигурна, разбирате, не за глупаво намирате, не за евчино изтъкване. Нямат думите помръкване, не и топлите, любимите. Светлина голяма имат те. Авторът им се сбогува, приказката съществува, стиховете и поемите, поемите. Само трябва да ги вземете, за да могат тези чисти думи пак да се разлистят. Тази приказка е цяла. Тя започва отначало с всяко възхитено четене. И не е умрял поетът, не. И ако в момента плачем, то е от тъга. Обаче книгите са кът за свиждане. Господин Петров, довиждане. Стиховете и поемите само трябва да ги вземете, за да могат тези чисти думи пак да се разлистят. Тази приказка е цяла. Тя започва отначало с всяко възхитено четене. След 3 минути, които вие сега ще изслушате, ще се чуем за кратко пак. Този начин на простият разказ, на човешкия говор, на искреността, на нещата както са били, е поне за мен най-верния. Ние досега говорихме се за форма, но най-важното в поезията е нейната истинност, правдивостта й. Никаква форма не може да спаси. Дори става по-лошо, когато формата е красива, а пък нещата са кухи и ти виждаш, че човек отсреща не говори искрено. Как да кажа, това е най-същественото. В другите области на живота, човек, за да докаже, че другият го лъже, трябва да вади факти. А в поезията лъжата сама се издава. Тя или е, или не е от сърцето, и то от някакви дълбоки пластове на нашата същност, откъдето единствено извират добрите успехи. А пък що се отнася до усмивката, с която
много често завършват моите неща. Той е по всяка вероятност някаква, как да кажа, някакво чувство на неловкост, свенливост пред опасността да изпадна в тръбни звуци, в фанфарност, в големи думи изобщо. Винаги предпочитам нещата да бъдат малко по-скромни. Ето ви едно стихотворение на тази тема. Тук вече бях го намислил тук да ви го кажа. То се нарича «Простите неща». Колко глупав съм бил, че съм писал само умна, щом имал съм мисъл, а щом нямал съм само когато ново чувство съм имал богато, а вас мислите, чувствата прости, вас не идващи рядко на гости, а извиращи в мен постоянно и умиращи в мен непрестанно, като храня се, дишам и пия, вас съставащи мене самия, вас съм смятал за дребни, скромни, недостойни човек да ви помни. Сега тача блестенето скрито. Сега виждам как вие, които безразсъдно във времето прежно настрани съм отхвърлял небрежно, сте се бутали тайно с лакът, как се прави на умен глупакът. Вие простете ми старите грешки, мисли прости и чувства човешки, лъх на спирт от полирана маса, дълъг път във вагон с втора класа, нежна радост от той, че сме двама, несъзнавана обичка мама, вкусна ябълка, слънце в двора, мисли чувства на всичките хора. В тези дни ново чувство ме сгрява, нова мисъл ми идва такава. Да, добре е, щом хрумна идея, но не е ли по-умно без нея и не е ли по-просто и честно, смисъл стара и с чувство известно, да си казваш, ей тъй, непревзето, той, което ти казва сърцето. Книгите са кът за свиждане, господин Петров. Довиждане. Валери Петров? Моето сърце е изпълнено с благодарност от тази среща. Аз страшно много благодаря, че съм тук, че бях тук. А слушателите, които са били с нас, а не знаят как изглежда Мария Донева, много лесно ще я разпознаят сред и безличната тълпа и тези, които се имат за лични муми и момци в София по главната витушка, как по сърцето. Благодаря. Между другото съм госпожица. Така ли? Да. О, трябваше с това да започнем, може би. Хайде. Благодаря. Благодаря и успех.
Хоризонт. Never thought I would, never wanted to. Never learned how, as others do. It wasn't me who'd sigh, wasn't me who'd ask. Isn't me who writes this madman's task. Maybe that is the way of all things, the way that a glance carries romance on the quiet of strings, the way that you dance, that you sing. Maybe that is the way of all things. It's someone else's night, someone else's air, someone else's right, someone else's prayer. I hear a whisper close, hold myself away. And when I speak a name, it's what I'd never say. Maybe that is the way. Fall upon the funeral mourners, parading in the wake of sad relations as the shoes fill up with water. Maybe I'm too young to keep good love from going wrong, but tonight you're on my mind, so you'll never know.
I'm broken down and hungry for your love. And no ways to feed it. Where are you tonight? You know how much I need it. Too young to hold on, and too old to break free and run. Sometimes a man, he gets carried away when he feels like he should be having his fun. And he's much too blind to see the damage he's done. 'Cause sometimes a man must awake to find that really he has no one. So I'll wait for you and I'll burn. Oh, will I ever see your sweet return? Oh, will I ever learn? Is made the open window lets the rain in. Burning in the corner is the only one who dreams he had you with him. My body turns and yearns for a sleep that won't ever come. Sometimes a man, he gets carried away when he feels like you should be having his fun. And he's much too blind to see the damage he's done. 'Cause sometimes a man must awake to find that really he has no one. So I'll wait see a sweet return. Oh, will I ever learn? Oh, lover, you should have come over. 'Cause it's not too late. Вие слушате Нощен хоризонт. През 2009 година излезе една книга от Деян Енев. Тя се казва «Хора на перото», вие знаете. Аз много обичам, когато цитирам от нея, да чета това, което е написано на задната корица. Разказите ми за писателите и поетите, за хората на перото, нямат особени претенции, освен като вид памет. Нека да се възприемат като надпис с джобно нощче върху кората на вековен бук. И върху кората на вековен бук, като да са издълбани и тези Деян Енев думи. Исак Емануилович Бабел е роден през 1884 в Одеса. Първите си разкази публикува през 1916 в ноемврийската книжка на списанието на Максим Горки «Летопис». Арестуван по обвинение за участие в контрреволюционна организация на 16 май 1939. Присъдата му, разстрел, е произнесена на 26 януари 1940. Разстрелян на 27 януари същата година на 46 години в сталинските зандани. Реабилитиран на 18 декември 1956. На следващата година, след 20-годишна забрана, в Москва отново излиза негова книга.
Цялото творчество на Исак Бабел се побира в едно средно голямо томче. Всички разкази, очерци, киносценарии и пиеси, които е написал през недългия си живот. Дори и точната дата на смъртта му не е съвсем сигурна. Някои изследователи предполагат, че е разстрелян скоро след ареста си през 1939. Въпреки световната слава, която спечелва с конармия и одески разкази, творческият му път е трънлив. Самият всесилен командир на Първа конна армия Семьон Будьони, известен повече с мустаците си и интелекта си на кон, както се изразяват меко негови съвременници, отколкото с военното си дело, размахва сабя над главата на писателя в печата. Облаците над Исак Бабел се сгъстяват. Будьони грамотевично твърди, че образът на червеноармееца в конармия е карикатурен. Бойците са представени като разпасана орда и мародери, а това от устата на легендарния командарм е почти като произнасяне на присъда. Бабел за момента е спасен от Максим Горки, който пръв е публикувал разказите му. По това време Бабел поменува с дребно репортьорство и се навърта около болниците и моргите. Взискателният Горки съзира огромния му талант и го праща за 7 години да трупа житейски и писателски опит в университетите на живота. Буревестникът го брани до самата си смърт през 1936. Има свидетелство, че Бабел е произнесъл след смъртта на патрона си думите «Сега вече ще ме очистят». Та днес, 27 януари, се навършват 75 години от присъдата и разстрела. В следващите минути откъси от конармия от Исак Бабел, гласът на актьора Антони Генов в запис от Златния фонд на радиото. Писмо. Ето писмото до родния край, което ми продиктува момчето от нашата експедиция Курдюков. Писмото не заслужава да се забрави. Аз го преписах, без да го украсявам, и го предавам дословно в съгласие с истината. Любезна мамо Евдокия Фьодоровна, с първите редове на това писмо бързам да ви уведомя, че с Божа помощ съм жив и здрав, което желая да чуя и от вас. А също тъй ниско ви се покланям от бялото лице до мократа земя, после се изреждат роднините, кръстниците, кумовете, да изпуснем това, да преминем към втория абзац. Любезна мамо Евдокия Фьодоровна Курдюкова, бързам да ви пиша, че се намирам в червената конна армия на другаря Будьони. А също тук се намира вашият кум Никон Василич, който е по-настоящем червен герой. Той ме взе при себе си в експедицията на политотдела, дето разнасяме по позициите литература и вестници, Московски известия, ЦИК, Московская правда и милия безпощаден вестник Красна и кавалерист, който всеки боец на предната линия желая да прочете и сетне с героичен дух, сече подлата шляхта и аз живея при Никон Василич много разкошно. Любезна мамо Евдокия Фьодоровна, претете ми каквото можете с вашата сила, възможност. Моля ви да заколите шареното прасе и да ми пратите колет до политотдела на другаря Будьони за получаване от Василий Курдюков. Всеки ден си лягам да спя неял и без всякаква дреха, така че е здравата студено. Напишете ми писмо за моя Стьопа. Жив ли е или не? Моля ви да го наглеждате и да ми пишете за него. Още ли си разранява нозете или е престанал? А също и за крастата на предните му нозе. Подковахте ли го или не? Моля ви, любезна мамо Евдокия Фьодоровна, измивайте му непременно предните нозе с сапуна, който оставих зад иконите. А ако тате е изхабил сапуна, купете от Краснодар и Бог няма да ви остави. Мога да ви опиша също, че тук страната е съвсем бедна.
Селените с конете си се крият из горите от нашите червени орли. Пшеницата е, види се, малко и ужасно дребна. Ние се смеем с нея. Стопаните сеят ръж, а също и овес. Тук расте на колове хмел, така че става много добре. От него варят ракия. С вторите редове на това писмо бързам да ви кажа за тате, че е съсякал брата Фьодор Тимофеич Курдюков преди около година време. Нашата червена бригада на другаря Павличенко настъпваше към град Ростов, когато сред нашите редици стана измяна. А тате по него време бил ротен командир при Деникин. Които хора са го видели, казваха, че на градите си носил медали, както при стария режим. И поради тая измяна, изловиха в синца ни в плен и братът Фьодор Тимофеич попадна пред очите на тате. И тате взе да коли Федя, като му викаше мърша, червено псе, куче син и всякак. И го кладо тъмно, додето братът Фьодор Тимофеич не се помина. Аз тогава ви писах как вашият Федя лежи без кръст, но тате ме залови с писмото и ми каза: вие сте деца на майка си, вие сте нейн сой, развратен, от мене майка ви е зачевала и ще зачева, моят живот е пропаднал, ще изтребя аз за правдата семето си и какво ли не още. Аз изтърпях от него страдания, както Спасителят Исус Христос. Само че скоро избягах от тате и се добрах до своята част при другаря Павличенко. И нашата бригада получи заповед да иде в град Воронеж да се попълни. И ние получихме там попълнение, а също така и коне, паласки, нагани и всичко, каквото ни се полагаше. За Воронеж мога да ви кажа, любезна мамо Евдокия Фьодоровна, че е много разкошно градче. Май по-голямо ще да е от Краснодар, хората в него са хубави, рекичката е бива за къпане. Даваха ни по 2 фунта хляб на ден, половин фунт месо и захар, колкото трябва, така че щом станахме заран, пиехме сладък чай, същото вечеряхме и забравихме глада. А на обед аз ходих при брата Семьон Тимофеич за тиганици или гъше месо и сетне си излягах да си почивам. По него време целият полк искаше да има за командир Семьон Тимофеич, поради неговото безстрашие и от другаря Будьони излезе такава заповед и той получи 2 коня, хубаво облекло, отделно кола за старите неща и орден червено знаме, а се смятах негов брат. Сегинка, рече ли някой съсед да ви обиди, Семьон може да го заколи съвсем. Сетне ние погнахме генерал Деникин, посякохме хиляди от тях и ги натикахме в Черно море. Само тате ни и да не можахме да видим и Семьон Тимофеич го търсеше по всички позиции, защото много го беше мъка за брата Феря. Но, любезна мамо, вие си знаете тате и неговият упорит характер. Та ето какво направил. Безсрамно си боядисал брадата от червеникава на черна и се намирал в град Майкоп с цивилни дрехи, така че никой от жителите не знаел, че той бил най-големият пандурин при стария режим. Но само че правдата дойде на помощ. Вашият кум, Никон Василич, случайно го видял в къщата на един жител и писал писмо до Семьон Тимофеич. Ние възседнахме конете и изминахме бегом 200 версти. Аз, братът Сенка и доброволци, момчета от станицата. И какво видяхме в град Майкоп? Видяхме, че телът хич не се чувства на фронта и в него навред има измяна и е пълно с чифути, както при стария режим. И Семьон Тимофеич в града Майкоп взе здравата да се препира с чифутите, които не пускаха тате и бяха го турили в затвора под ключ, като казваха: дойде заповед да не се убиват пленниците, ние сами ще го съдим, не се сърдете, той ще си получи своето. Но само че Семьон Тимофеич се наложи и доказа, че е командир на полк и има от другаря Будьони всички ордени червено знаме и се заканваше да се съсече всички, които се препират за татковата личност и не я дават, а също така се заканваха и момчетата от станицата. Но щом Семьон Тимофеич получи тате, те взеха да бият тате с къмшик и строиха всички бойци в двора, както се полага, по военния ред. И тогава Сенка плисна вода по татковата брада и от брадата потече боята. И Сенка попита Тимофей Радионич: добре ли ви е, тате, в моите ръце? Не, рече тате, зле ми е. Тогава Сенка попита: а Феде, когато го клахте, добре ли му беше в ръцете ви? Не, рече тате, зле беше на Феде. Тогава Сенка попита: а мислихте ли, тате, че и на вас ще ви бъде зле? Не, рече тате, не съм мислил, че ще ми бъде зле. Тогава Сенка се възви към народа и рече: а аз така мисля, че ако аз попадна при вашите, за мене няма да има пощада. А сега, тате,
ние ще ви досвършим. И Тимофей Радионич почна нахално да псува Сенка на майка и на Богородица и да бие Сенка по мутрата, и Симеон Тимофеич ме накара да изляза от двора, така че не мога, любезна мамо Евдокия Фьодоровна, да ви опиша как свършиха стате, защото бях накаран да изляза от двора. След това отидохме на лагер в град Новороссийск. За този град може да се разкаже, че зад него няма вече никаква суша, а само вода, Черно море. И там ние останахме чак до май, когато настъпихме на полския фронт и трепем шляхтата, където завърнем. Оставам ваш любезен син Василий Тимофеич Курдюков. Мамо, наглеждайте Стьопка и Бог няма да ви остави. Ето писмото на Курдюков, без да е променена нито дума. Когато свърших, той взе изписания лист и го мушна в пазвата си наголо. Курдюков, попитах момчето, зъл ли беше баща ти? Баща ми беше куче, отвърна мрачно то. А майка ти по-добра ли? Мама си я бива. Ако щеш, ето нашето семейство. Той ми подаде една пречупена снимка. На нея беше снет Тимофей Курдюков, плещест пандурин с формена фуражка и сресена брада, неподвижен, скулест, с искрящ поглед на безцветни, безразсъдни очи. До него, в малко бамбуково кресло, е седнала дребничка селенка, спусната отвън блуза, с посърнали, светли и сменливи черти на лицето. А до стената на този жалък провинциален фотографски фон с цветя и гълъби се извисяваха двама момъка. Чудовищно грамадни, тъпи, широколики, с облещени очи, застанали като на учение двамата братя Курдюкови, Фьодор и Симеон. Предаването Златни страници слушахте откъси от Конармия на Исак Бабел. Чете Антони Генов. И откъс от написано в книгата Хора на перото от Деян Енев. Страници озаглавени Исак Бабел изобрети жанра на мълчанието. Цял съндък с ръкописи изчезва безследно след ареста на писателя през 1939. Какви ли съкровища е криел той? Та финала на тези страници за Исак Бабел са такива. Един рядък познавач на литературата, Иван Пауновски, в няколко реда успява блестящо да определи стойността на писателя Исак Бабел. По повод следното описание на една битка, в разказ от Конармия, урато стихна, канонадата се задави, един ненужен шрапнел се пръсна над гората и ние чухме великото безмълвие на сечта. По повод на това описание Пълновски пише: не разбирам от финанси. Може би това описание струва милиони. Точно така. Струва милиони. Нощен хоризонт. Там са
Ще кандидатствам за влизане в две университетски науки, достатъчно отдалечени една от друга – геология и литература. Трудно ми е да обясня защо е така, но геологията ме привлича още от ранните класове на гимназията. Мога от пръв поглед да различа гранит от сиенит, варовик от базалт, знам как изглежда пиритът, няма да сбъркам желязната соловната руда, често размишлявам за старонагънати и новонагънати земни пластове и не смесвам палеозоя с мезозоя. Също така си казвам, че даже звездите над нас съдържат немалко от познатите ни земни елементи. А литературата, така да се каже, е моята силна слабост. Като ученик съм публикувал свои стихове в средношколското списание «Родна реч». Даже награди съм получавал за тях. Знам наизуст стихове от Вазов, Дебелянов, Въпцаров, Ханчев. Там, в споменатата синя тетрадка, носеща петна от оръжейна смазка, съм скътал и свои стихотворения, писани през времето, прекарани в казармата. Така че имам възможност да избирам между две крайности, между една истинска земна наука и необятното небе на литературата. Но озвал се в просторната и шумна София, още в самото начало на своето кандидатстване, правя неочакван фалстарт. Пред входа на университетската менза се срещам с няколко сродни по дух момчета, също кандидат студенти и също пишещи стихове. И след дълъг разговор за поезия и неизбежна почерпка, продължила до среднощ, на другия ден аз най-глупаво се успивам и пропускам завинаги своя кандидат студентски изпит по геология. Сега ми остава само литературата. Ала въпреки, че по този нелеп начин изборът е вече направен, моята кандидат-студентска сага, вместо да се изясни, се заплита още повече. Дошъл съм навреме в просторната аудитория, където се провежда изпита по българска литература и очаквам с нетърпение да съобщя темата. Тя не ме изненадва много, подготвен съм за нея. Насочена е към голямото и родолюбиво творчество на Вазов, Браилските хъшове, героичната баба Тонка, борбата за национална свобода. Темата ми е близка до сърцето, ала не ми се иска да я развия по стандартния образец, така както се прави в средното училище. Банален увод, сух анализ, още по-банално заключение. Искам думите ми да излъчват впечатляваща оригиналност. Държа непременно да се забележи, че пиша стихове. И започвам да развивам темата приблизително така. Под свечереното небе на Браила отекват твърди мъжки стъпки. Дунав проблясва и шуми в погледа на младите мъже, дирещи в мъглата очертанията на родния бряг. Ето ги нашите хъшове. Те идват от различни посоки на своя беден живот, за да съберат рани и надежди, воля и смелост, в името на една жадувана мечта, да направят чета и да тръгнат срещу петвековното робство. Те вървят към кръчмата на Македонски, която за тях е истински храм на свободата. Вървят един до друг под свечереното браилско небе, а до тях невидимо крача и аз, младият хъш. Пак ще повторя, че тук възстановявам думите си приблизително, но възстановката е съвсем правдоподобна. След по-малко от час предавам своите изписани листове на дежурния преподавател и с бързи стъпки се отправям към изхода, напълно убеден, че съм написал най-хубавата разработка на темата в тази зала и съм сигурен, че ще смая проверяващите със своя високо художествен стил. Предстои ми голямо разочарование. След няколко дни стоя пред широката университетска дъска с обявени резултати и не мога да разбера защо името ми не е в самото начало на списъка, там, където са отличните бележки. Разочарованият ми поглед се плъзга неохотно по-надолу, към петиците и четворките. Там също ме няма. И най-лошото. Името ми отсъства даже от спасителната колона на тройките. На всичко отгоре нямаме и сред двойките. Чак в края на официалния списък е отбелязано, че кандидат-студентът ГКХ е получил за своята разработка оценка 1. Не слаб 2, а лош 1. Заради излизане от темата и представяне на свободно съчинение. Този ГКХ впоследствие ще спечели национални
литературни награди, сред които Национална награда за поезия на Съюза на българските писатели през 79-та и през 83-та, Национална награда за детска литература, номинация за Световната награда за детска литература Ханс Кристиан Андерсен, при това двукратно, Национална награда Петко Рачов Славейков за детска литература, Национална награда Константин Константинов за цялостен принос в детското книгоиздаване, Национална награда Георг Геомилев за цялостно творчество. Той е и почетен гражданин на Плевен. Този ГКХ не е друг, а Георги Константинов Христов, по-известен като поета Георги Константинов. Той ще е гост на Нощен хоризонт, нощта на 31 януари срещу 1 февруари.